Господин Иванов, гостувате в Бургас. Как върви до сега, би го нарекал, предизборната кампания и по отношение най-вече на послания, на начин по който да промените нещата в Българския футболен съюз и разбира се на някаква нова платформа? Да ви кажа честно, надминават очакванията ми. Не бих искал да звучи като някаква самореклама, но наистина е така. Вчера и ония ден бях в Руси и в Шумен и да ви кажа, от цялата област дойдоха не по-малко от 20-25 представители на отбори, журналисти и така нататък. Бях поканен в телевизиите, местните телевизии. Ето днеска след срещата тук с Нефтохимик и другите представители на другите отбори, в 6:30 съм поканен в националната телевизия в София. Интересът е доста сериозен, но това е по-маловажният въпрос. Важното е моите послания да стигнат и идеи да стигнат до клубовете и наистина да разберат, че тази промяна, която трябва да се случи, с моите виждания и идеи мога да помогна на клубовете. Кое основно трябва да се промени неотложно и на първо време? Това казвам навсякъде. Крайъгълният камък, това е начина на работа. Това затъмнение, което е взимането на решения без да се знае за какво става въпрос, без да се допитват хората до управата на футболния съюз, до клубовете, всичко това води до тези неща, които се случиха в последните, айде да кажем, една година. Каква е вашата визия по отношение на броя на чужденците в първенството? Това е една от точките ми, да не влизам много в подробности, но все пак смятам, че чужденците са изключително много, но за да се редуцират, тъй като ние все пак сме в Европейския съюз, а и чужденци, които са отвънка, за мен трябва да има една такава такса, която трябва да се плаща, която да е редуцираща. Зависимост от това, примерно, да кажем за първа лига 10 000 евро, при втори чужденец 12, 15 и така нататък. Втора лига да бъде около 5 000 евро, трета лига 3 000 евро и така. Отборите, които искат да вземат такива чужденци, наистина да ги пресяват и да се взимат наистина качествени чужденци. А част от тези средства, които ще се съберат, т.е. голяма част, идеята ми е 20% да остане, 20-25% да остане в футболния съюз, останалите в края на първенството да се разпределят между по-малките отбори с цел подпомагането им. Много се говори за изграждането на нов национален стадион, въобще на нова база, където изоставяме много в сравнение с останалите страни. Имате ли някакви идеи по този там тема? Да, наистина в публичното пространство изключително много се говори за нов национален стадион. Моето виждане е следното. Да, това е престиж, това е лицето пред Европа и пред света, но предвид материалната база, която беше останала от 90-та година, знаете, в прехода, тя не беше толкова лоша към онзи момент, но поради това, че не се стопанисваше 30 години, тя вече е в доста окаяно състояние, но има доста стадиони, които с определени средства и не толкова много могат да се реконструират. И понеже се говори непрекъснато за един нов национален стадион, който с капацитет около 40-45 хиляди души ще струва 100 милиона, моята визия е един национален стадион, да кажем стадиона, който е градския в Пловдив, който е в центъра на България, да се реконструира за около 40-45 милиона и останалите 60 милиона да се разпределят по стадионите, които са така големите градове, както е Бургас, вчера бях Шумен, Русе, да се реконструират, за да може и националния отбор да играе по различните части на България. Оптимисти сте за това българския футбол да възвърне своите позиции, които са доста позагубени в последните години? За да се възвърне това нещо, няма да открия топлата вода. Това нещо ще се случи отдолу. Аз имам специална програма и специално виждане, но то е изключително глобално. Като почнем от изготвяне на морален и етичен кодекс, който да засяга деца, юноши, футболисти, треньори, директори, президенти и така нататък,
до промяна на правилата, от преминаването по в няколко клуба от един юноша, да кажем, между 13 и 14 години и 17-18 години, той смяна, той има случаи, когато сменят по 7-8 до 10 клуба. След това таксата, която е обучение, която е, се заплаща до подписване на първи професионален договор до 23 години. Това също е една изключително огромна спънка и когато даден футболист напусне родния си клуб и почне да търси някъде поприще за развитие, се сключват с него договори като да бъде чистач, охранител и така нататък на по 200, 300, 400 лева, което сами разбирате, че това по никакъв начин не го мотивира. Той не тренира пълноценно, не може да се подготвя, не може да се възстановява. Това също е изключително голям проблем. Затова правилата трябва да се знае и втора професионална лига, за мен е втора, трябва да бъде професионална. Изцяло футболистите да бъдат с професионални договори. В момента задължението е 7 човека да бъдат с професионални договори, останалите са точно на този принцип. И тогава договорката с ръководителите, да кажем, на 1200-1500 лева, само че те им се дават по няколко аванса до нова година. В един момент футболиста си тръгва и има претенции само за тези пари, които са по-часово, за онези другите няма документи, няма нищо. Така че тези правила, но те са много, много, много така в разширен аспект и затова казвам, програмата ми е доста подробна, но тя ще се обсъжда и с клубовете. По никакъв начин няма да бъде наложена еднолично, но трябва да се промени тези правила. Нямаме ли правила, които да защитават футболистите, да има една правна норма, няма как да се развиеме от детско-юношеския футбол нагоре. Виждате колко талант имаме и отборите ходят на турнири, било в чужбина, било тук. Виждате какви успехи всеки отбор се хвали за даден набор и изведнъж от 18-19 години нещо се случва нагоре. Точно този преход трябва да се урегулира и то нормативно, на първо място. Успех! Благодаря!